Здравейте, приятели! Днес ще се занимаем с урок номер 2. Нека да прочетем Йоел от 3 глава, 10 стих. Слабият нека каже: силен съм. След това да погледнем Софония, 3 глава, 17 стих, в който пише: Господ твоят Бог е сред тебе, силният, който ще те спаси. Следващият стих, който ще погледнем, е в Притчи 3 глава, 5 стих, който казва: Уповавай се на Господа от все сърце и не се облягай на своя разум. Във всичките си пътища признавай Него и Той ще оправя пътеките ти. След това поглеждаме Псалм 121, 1 и 2 стих, който гласи следното: Издигай очите си към хълмите, откъде